Вече 10 години, откакто почваме този много интересен конкурс Буджакско надсвиране, който се казва, между себе си, така да кажем, съревнуват оркестри народни, за народна музика, певци, всякакви таланти. И значи, почнахме го по желанието така на едни наши приятели от България, от генерал Тошево, които изразиха едно желание за да приемем и ние участие в тези фестивал, но само, че да направим и ние тук фестивала. Значи, фестивалът първият беше 10 години назад. Тогава на Чийши взе първото място и отиде в България като поощрение. И така вече 10 години подряд този фестивал си върви. И дай Боже да върви напред. Добър вечер, скъпи сънародници! Хайде! Малко. Техническа грешка, моля за извинение. Добър вечер, скъпи съселени и гости на село Чийши. Днес в нашето село е празник. Празник на народната музика и песен. Добре дошли на фестивал-конкурс на оркестрите за българска народна музика Буджакско надсвирване. Народната музика и песен били и остават като оригинален жанр на народното творчество. От дълбоката древност народната музика се предава от поколение на поколение и стана като една неписана история. И от тази мярка, в която всяко едно поколение съхранява, възражда и приумножава, става мярка за една добра фолклорна традиция. И от всичко това зависи негово настояще и бъдеще. Още в най-древните времена музикантът е бил на особена почет и уважение. Хората са вярвали, че неговото свирене и пеене има магическа сила. Като Орфей, който с вдъхновението си изпълнение дарявал живот и щастие на хората, разговарял с животните и природните сили и така ги е подчинявал на волята си в името на човешкото благо. Музиката, песните, като вътрешна потребност на създателите им, да създадат израз на преживяване и мисли. Те са изпълнени в тъжни или радостни дни, на полето, на нивата, на стана, по селските хора и седенки, на хайдушкото сборище. Уважаеми гости, преди да започнем фестивал-конкурса Буджакско надсвирване, каним на сцената всички участници на този фестивал. И моля за бурни аплодисменти да ги посрещнем всички заедно. Народен самоден оркестър за българска народна музика Чийшия, Городнински дом на културата, ръководител Николай Пинци. Народен самоден
ансамбъл за българска народна музика и песен Криничанка, Криничнински дом на културата, ръководител Димитър Русаншик. Народен самодеен фолклорен ансамбъл за българска народна музика Буджак, Винограднински дом на културата, ръководител Николай Белев. Извораж, село Новоселско, Ренийский район, ръководител Василий Иванович Панагия. Народен самодеен оркестър за българска народна музика Делжилер, село Дмитровка, Татарбунарски район, ръководител Афанасий Стоянов. Детский народен ансамбл за българска народна музика Хоро, село Зарян, Саратский район, ръководител Константин Златев. Дами и господа, искам да поканя на сцената нашите гости. Представители на районна държавна администрация, заместник-председател на Болградска районна държавна администрация Иван Савельевич Актирли, Директор на районен дом на културата Мария Васильевна Драгой и разбира се представителят на местната власт, кмета на село Городние Николай Дмитриевич Багоев. Организатори на това традиционно празненство са районната държавна администрация и отдел култура. Разбира се, дума за посрещане ще дам и на кмета, домакина на това гостоприемно село Николай Дмитриевич Багоев. Добрый вечер, уважаемые жители нашего села. Добрый вечер, уважаемые участники нашего фестиваля, гости, друзья. Конечно, мы рады, что этот прекрасный, надеемся, фестиваль, этот прекрасный вечер проходит именно у нас в селе. К сожалению, мы живем в селе, и, к сожалению, наши люди еще, наверное, дома кормят. Живность не успели еще подойти, но мы думаем, что зрители будут еще. Так что нам очень приятно. Спасибо всем участникам. Спасибо всем, кто пришел сегодня к нам на вечер. Огромное всем спасибо.
песните сигурно те долитат чак до Бога и към вашите души.
Cadê?